This is Mark Franca, one of the shining stars of Pulvis Art Earn's sales team in the United States. Since joining us in 2022, Mark has proudly represented Pulvis in the Phoenix, Arizona area, bringing energy, ambition, and a personal touch to every customer he serves. Always ready, always reliable, Mark is part of the dedicated Pulvis family that's here for you, all across America. Абсолютно. Както и в Европа, така и в Америка, ние се ръководим винаги от формата на прехода, която е свързана и с логото ни и изобщо един от най-продаваните продукти. Именно заради това може би и успеха и в урните за домашни любимци, особено лапичката, като вече работим и над някои нови модели, които предстои да пуснем до края на тази година или в началото на следващата. Ами така, добър избор направихме, да ти кажа често, особено това, което в Америка, нали, на американския пазар, доста често и в Америка общо се срещат по-големи кучета и пазара си търси, нали, малко по-обилни, рядко се срещат по-манички кученца и като цяло доста добре справяме, а и американците са свикнали, нали, така по-мащабни урни поради причината, че, нали, от човешкото си излиза, че те са свикнали да го слагат. Това е най-продаваният. Най-продаваният, естествено, и се вижда защо, нали, най-голям средства. Това е мащаб, дори. Добра инспирация. Да, абсолютно. Те са пак искат да си спомнят домашни любимец. И да запалят свещ, когато спомнят за моментите за домашни любимец.